Учени уверяват, че приближаващото се към Земята космическо тяло ще се размине с нашата планета. Има обаче опасност астероидът, получил названието 2015 TB145, да се сблъска с Луната. По-рано стана ясно, че тялото е изникнало неочаквано, буквално от нищото. Експертите на НАСА не успели да го открият по-рано заради непредсказуемата траектория и високата скорост. В четвъртък пък американски учен от НАСА е предупредил, че ни очаква друг космически феномен, който щял да потопи Земята в двуседмичен мрак, като началото щяло да бъде на 15 ноември. Информацията беше публикувана от сайта Newswatch 33 и не беше потвърдена от НАСА. Страницата цитира учения Чарлз Болден, който бил представил документ в 1000 страници на администрацията на президента Барак Обама. В него се твърди, че Венера и Юпитер ще встъпят в така наречения паралелизъм, в резултат на който Венера ще засвети 10 пъти по-ярко от Юпитер, ще нагрее газовете на планетата и ще предизвика реакция, която ще доведе до отделянето на огромни количества водород. Това ще предизвика супермощен взрив на Слънцето, което в опит да се охлади ще придобие синкав оттенък, което пък ще намали светлината, която звездата излъчва. Очаква се това състояние на Слънцето да продължи 2 седмици. Според евентуалния автор на информацията Чарлз Болден обаче, ситуацията нямало да е катастрофална за нашата планета, а просто ще изпитаме нещо подобно на живущите в Аляска през зимата. Спекулации за така нареченото угасване на Слънцето се появиха и през 2012 година, когато учени разчетоха такива тълкования в календар. Дара на майите.